за него си. Минавам през твита от Pomp, който каза: Биткоин отново е 1 трилион асет. Защо? Защото, нали, биткоин удари 53к, когато дарим 53к, вече съм 54к. Когато дарим 53к и ставаме над 1 трилион капитализация. И Питър Шиф: Enjoy it while it lasts. Няма как Питър Шиф да не се включи. Enjoy it while it lasts. И ето като му е написал Pomp: Пит, абе Питър, пич, стига си държал тия камъни, демет златото. Не виждаш ли, че хората ги продават и ги дават за биткоин? Нали, виждали сме го чарта, как цената на злато последните 6 месеца само пада, цената на биткоин само качва. Познайте дали хората не си продават злато, да закупят повече биткоин. Когато фактите се променят, е окей да си промениш мнението. Нали? В момента моето мнение, то не е факт, аз нямам кристална топка, моето мнение, анализирайки света, какво се случва, е, че биткоина 2021 ще стигне цена между 100 000 и 300 000 долара. Аз така го виждам. Не. Моята предикция. И това нещо не го казвам днес, не го говоря от януари, както дарихме 30 000 или там колкото дарихме, не го говоря от декември месец, аз го говоря от години го говоря, от bear market-а го говоря, а публично във Facebook съм го писал много пъти, октомври месец, август месец, ноември месец, септември месец, декември месец, хората ми се смяха, плюеха и така нататък, и така нататък. Говори преди да ударим предния от Анхай. Така. Но. Тръгнем ли надолу? Коментирах го това предните дни. Помните ли? Предните дни коментирах, че пробием ли сапорта на 42к? Ще се претесня. Пробием ли сапорта на 30к? Вече много ще се преценя и ще погледна, нали, ще опитам да разбера добре защо това се случва. Защото аз не очаквах да пробием сапорта на 43к и не сме го пробили, но истинът беше, че това беше за мен много важно. Не трябва да го пробием това нещо. Пробием ли надолу, трябва да има някаква много основателна причина, която аз не виждах основателна причина да пробием надолу. И, нали, не се случва, в момента тръгваме нагоре, ще видим, ще продължим ли нагоре или тук ще върнем малко надолу, има шанс и тук да направим нов сапорт на 50к и след като тръгнем пак нагоре. Така, long story short, ми стан беше снят. Аз съм готов във всеки един момент да си променя мнението. Тръгнем ли надолу, стремглаво, почнем да блидваме, да почнем да анализирам, да мисля добре защо и до кога ще продължи това. И ако смятам, че ще се връщам мисля на някакви ниски нива, да продам, без значение на 25к, на 30к и така нататък. Но към момента моето мнение, че моят анализ е, че се продължаваме нагоре. Но е важно наистина човек да си променя мнението спрямо новоизлизащи новини, новоизлизащи факти и така нататък. Както примерно, нали, много е важно това, че Илон Мъск купи това, как се казва, биткоин. И Ели Фрост казва: The Shift Technical Indicator Bottom Confirmed. Тъй като Питър Шиф винаги твитва по даната, винаги. Та това е, нали, в кръга на сегата, но се е до голяма степен истина. Ами така, това е. Приключваме за днеска, сега ще бъдем през чата. Минахме ги тия неща. Така, дай да видим какво се случва.